трябва да се представлява, защото е магнетична. Присъствието й говори вместо нея женски и мъжки пичове. Завистта ви към нея е като хазартна игра. Всеки път залагате и се надявате силно да загуби и да спечелите. Наясно е, че имате мерак да падне, но йок, такъв шанс. Не всяка майка ражда Катя и ако раждаше, съжалите паше. Има да се палите и влюдявате. Обожавам факта, че името й дразни толкова много жени и побърква мъжете. Стъпките й са недостижими, където не й достига силата достатъчно и е семейство обича. Трудните, невъзможните неща й дава газ. Там, където вие угасвате и не можете да си позволите да сте оставя голям белег в сърцата на мъжете и жените. Това, което ще помнят дълго време. Юли Gypsy Grau Production bate. Юли Gypsy Grau Production bate. Юли Gypsy Grau Production bate.